Опашката от чакащи да бъдат настанени в кризисния център започва от ранния следобед. Виждайки камерата ни, всички закриха лицата си, срамувайки се, че може би ще ги види някой познат. Други пък ни поканиха във временния си дом и ни разказаха историите си. Самичка съм и даже спах в една кола в Борово. И комшиите ме накараха тук като дойда. Колко време сте живяли в колата? Колко? 4-5 месеца. Само в колата? Само в колата. И как се живее в кола? Живее се към подвижна къщичка на колелета. Завърших двигател за вътрешно горене в Угърчин. Оттам влезнах в казармата. От казармата ми уволниха и станах. Дойдох тук в София да работя като санитар 10 години във военна болница. И от след военна болница вече няма никаква работа. Как така стана, че останахте без покрив над главата си? Дойдохме тук да си търсим работа. В София? Да. А иначе откъде сте? Ние сме от Белене. И какъв живот водехте, като бяхте в Белене? Нормален. В един момент казват хората, колкото и пари да имаш, в един момент то е колело. Върти се и не знай кога ще попаднеш в това колело. Аз точно така направих. Ходих къде ли не бях и в един момент се озовавам в такава среда. Кризисният център работи само през по-студената част от годината. От 1 април затваря врати, а хората тук не знаят къде ще отидат. 1 април, като затвори кризисният център, какво ще правите? Пак навънка. Пак ще спа навънка. Ще спа по пейките, ще хода да моля за работа някъде. Броят на хората без дом в България се увеличава с всяка изминала година. Причината според директора на кризисния център е безработицата. При зимата нямат храна, няма къде да нощуват и от големите градове пристигат в София. Сигурно заради безработицата, аз така мисля. А ето как виждат живота си след време всички тук. Трябва да се оправим на некъде. На това се надявам, да се оправям. Ето, както виждате, горе-долу съм опрятен, камерата може да ме снима. Аз никога няма да си позволя да ходя да роба по кофите. С чест, труд, изкарвам парите. Какво работите? В момента нищо. И отутре започвам да работя. Никога, обещавам си, каквото и да се случи, в тая ситуация няма да изпадня.